Жителите на 4 Асеновградски села заплашиха с протести и гражданско неподчинение, ако спешно не бъде възобновен започнатият ремонт на пътя, преминаващ през населените им места. Реконструкцията на републиканския път Асеновград Първомай спря изненадващо, след като фирмата изпълнител прекрати дейността си на отсечката и изтегли тежката техника и служителите си от обекта. Причината – дружеството не е получило уверение от държавата, че ще получи от Агенция пътна инфраструктура средствата за ремонта 31 милиона лева. В истински капан се оказаха жителите на асеновградското село Козаново. Главният път за Първомай минава през населеното им място. От месец е разкопан за цялостен ремонт, а от няколко дни изоставен. Пред домовете им заед огромни изкопи за полагане на нова водопреносна мрежа. Но по нея не се работи, оплакват се хората. Ние сме заложници. Не можем да нито хляб да си купим, нито лекарства да си вземем. Никъде не може да излеземе. От кога разкопаха улицата? Ама улицата вече 2 месеца. И защо стои така? Не знам. Не знам, управата е такава. За дядо Иван единственият начин да излезе от дома си са тези гради, които сам е сковал. Нито кола му изкараш, да се наложи да идем, да бърца помощ да дойде. Невъзможно. Невъзможно е. Това е срамота. Безобразие. За мен е пълно безобразие. Ситуацията е направо трагедия. Даже и за въздуха му да вземем да плащаме. А пък де-факто нищо. Това е България, за съжаление. В кошмар за шофьорите се превръща пътуването им с автомобил до Асеновград, където повечето от младите работят, като Жулиета. Данъци, винетки, застраховки. А кой ще ми каже, кой ще ми плати гумите? Миналата седмица може ми спука 2 гуми. Аз спуках 1 гума. Кой ще ми плати гумите? Кой ще им плати ремонтите? Никой. Трошим си колите и това е. А няма как просто стоим в селото. Без аптека сме, без лекарства сме. Има един магазин, но ни трябват неща от града. Няма как. Трябва да се мине и това е. Пъленат. Това е всеки божи ден. Дубки, овния, трошени на коли. 5-600 лева съм дал за последните 2 седмици само за ремонти тук по колата. Постоянно си помпим гумите, постоянно ги хвърляме, спукани са предното стъкло на колата, от камъните. За обиколния маршрут с колко удължава пътя ви до селото? За обиколния маршрут удължава пътя с около 12-13 км в посока. Двете посоки около 25 км. И на сегашните цени на горивата? На сегашните цени на горивата лоша работа. Рейсовите отказват да идват. Идват до разклона, който е за село Избегли, който е няколко километър, трябва да ходят пеша. Освен че автобусите вече не идват до селото, микробусите, доставящи хранителни продукти, също отказват да зареждат местните магазини. Когато се приберат, колата е изпочупена. Кой е срязал гума, кой е чупил нещо, кой е му паднало нещо. И звънат ми на следващия ден шефовете и ми викат, човек измисли нещо и аз викам, какво да измисля, да асфалтирам пътя, няма как. Дългоочакваният ремонт на осеяният с дубки републикански път от Асеновград до Първомай започна в средата на май. Реконструкцията на трасето, което е близо 28 км, включва подмяна на пътната конструкция, полагане на нов асфалт, подмяна на бордюри, нова маркировка и изграждане на отводнителни съоръжения. Цената на ремонта е 31 милиона лева. Фирмата изпълнител извършила 1/3 от дейността и преди дни спряла работа. Този обект в момента е спрян да се изпълнява, докато нямаме яснота за неговото финансиране. Техниката е изтеглена и пренасочена към други обекти, за които имаме осигурено финансиране. За съжаление, пътят ще остане неремонтиран и в това състояние, в което в момента се намира, докато не получим яснота от Агенция пътна инфраструктура, ще има ли финансиране, ще започнем ли да работим, можем ли да работим спокойно? От Агенция пътна инфраструктура отговориха. Работата на обекта не е спирана от Агенция пътна инфраструктура. И не сме давали указания на изпълнителя да не довършва започнатия ремонт на транспортния път. След като ВИК положат тръбите в селото, пътят ще бъде асфалтиран. Търпението на местните жители е на предела и се готвят за протести. Съедно сме, не съм ходил в Камбоджа, ама така го определят като Камбоджа. Писани, казахме, ще затворим пътя, но ни казаха, че нямаме право. А
Как да издържим така? За твоя ден, Благой Бекриев.